Тя се изнася от Хрисимир Димитров, бившия национал. Няма да бързат плевенчани. Имат комфортен аванс от 11 точки. Старши треньорът на Дунав 2007 Румен Шопов е на прав път. Ще бъде глупаво, ако момчетата изпаднат в някаква депресия и ако правят кардинални изводи за представянето си от този матч. Матч с матч не си прилича. Идват други двобои, в които Дунав 2007 наистина може да покаже несъмнено по-високата си от началото на това първенство класа. Любо Спасов в ново пререкание с рефера, с един от трима надеяни рефери. Вукотич ще стреля. Първи пропуск на сърбина от тази позиция. Минута и 9 секунди. Дунав 2007 75 точки. Спартак Плевен 87. Нарушение на павката Нойков срещу Йоич. на 89. Не заслужаваше отбора на Дунав 2007 да загуби матча с такава разлика. Спасов от крака на Йоич, топка за Дунав 2007. 51 секунди до края на двобоя, част от зрителите вече се изтеглят. Хубава посещаемост в зала Дунав, хубава посещаемост.